Здравейте, това е видео превюто на Sony Ericsson Yendo, който е Walkman телефон с тъч екран. В ръцете си държим ранен прототип, така че това, което виждате, най-вероятно няма да отговаря на 100% на финалният продукт, но въпреки това ще ни даде една добра идея какво може да се очаква накрая. Това е един доста компактен телефон, приятен за държане в ръката, изработен изцяло от пластмаса, но не се усеща никак ефтино, особено след като задната страна има това меко матово покритие, което прави телефонът доста приятен за държане. На предната страна разполагаме с 2,6 инчов капацитивен екран с приятни ъгли на видимост. Резолюцията му е 240 по 320 пиксела, което не гарантира най-детайлното изображение, но все пак е доста адекватно за тази големина от 2,6 инча. Под дисплея имаме единствено този Back бутон, който служи за връщане с стъпка назад. От лявата страна е стандартен micro USB порт. Отгоре имаме бутон за заключване и включване на телефона, както и 3,5 мм жак. Отдясно са бутоните за силата на звука, които са удобно разположени в най-горната част от дясната страна. И това е като цяло. Отзад имаме 2 мегапикселова камера без светкавица. Ето го и софтуерът на Sony Ericsson Yendo. Както виждате, интерфейсът е много подобен на този, който видяхме в Sony Ericsson Xperia X10 Mini, както и X8, с тази разлика, че тук нямаме Android, ами съвсем обикновена, неумна платформа. Въпреки това интерфейсът е удобен за ползване. В четирите ъгъла на главният екран имаме тези шорткъти за стартиране на музикалния плеер, съобщенията, екранът за набиране и телефонният указател. На началният екран можете да разполагате различни уиджети, макар разнообразието да не е много голямо. Освен този часовник можете да виждате вашите бележки, както и музикалният плеер, например. Може би забелязвате този наистина сериозен лаг. Това е и основният ни проблем с Yendo. Надяваме се този проблем да не бъде наличен в финалната бройка. Ето го главното меню, разделено е на страници. От тук можете да достигнете до всички ваши приложения, като на лице са основните, такива като календар, фотоалбум, бележки, аларми. От към музикалната част, освен музикалния плеер, имате и FM радио, възможност за запис на гласови бележки, както и услугата Track ID, която служи за разпознаване на песни. Отделно имате и тези Facebook и Twitter приложения. Като цяло считаме, че Sony Ericsson Yendo има потенциал да се превърне в един добър бюджетен тъчскрин телефон, тъй като първо той има приятен дизайн, приятна форма, компактен дизайн, а освен това разполага и с капацитивен екран, което прави използването на телефона доста удобно и приятно. Но това може да стане само в случай, че недостатъците, които виждаме тук в този прототип, като този наистина убийствен лак, бъдат отстранени в финалната бройка. За повече информация относно Sony Ericsson Yendo, както и много други телефони, можете да ни посетите по всяко време на phonearena.bg.